Човек, една стотинка няма. Какви концерти, каква Емилия? Чум се за мен всеки ден питаш, че съжалявам си и какво си твърдиш Америка ти си, аз съм скучен и ми няма случая приключен. Прощавам за моето разбито сърце, обещавам, че никога повече няма. Аз любовта си дадам на мъж като тебе, от мое име кармата ще отмъсти.